Стояно, Мари, стояно, Мари. Там ли си, излез? Излез? Идам, Амаро, що рещиш? Дай ми точилката си назаем. Ще ма прощаваш, ама този път и аз не мога ти я дам. И аз чакам моя да се прибере. Кой го знае къде се е запил пак? Той е пукницата да пукни. Да го изпи в червата да дам. Той. Ти, що прави днеска, Амаро? Я виша, що чушки наниздах. Ам че търсих скришно място за ракета на моя дядка. Че що е криш ракията, Амаро? Крия, аз крия. Защото до вечера, ако не я скрия, аз ще трябва да се крия. Ах ми, добре си правиш ти. Пукници, спукници, всичките мъже са еднакви, Маро. Пак аз на моя знаеш какво му крия. Че и не то. Що, ма, що пак чинието ти, ма? Що? Щото от дядката си гризе ногтите и ма дразни. Янче море, Янче, Янче море, Янче. Янче платно беле, Янче платно беле. На река Бестреца, на река Бестреца. Оттам поминая, оттам поминая. Господине, кога ще са ми готови панталоните? Става вече цял месец шиете едни панталони. А Господ е създал света за една седмица. А вие? Ама господине, погледнете тия панталони! Погледнете панталони! Погледнете после света. Ся. Панталони! Ся. Качеството е различно. Yeah.
Абе, Гунчо, ти ако изпиеш 1 литър ракия, можеш ли да работиш? Че мога, как да не мога? 2? Да. Ами 3? Какво се заяждаш, нали виждаш, че си работя? Е, защо пиеш толкова много? Да удая мъката пия. Е, зато и пия. Да удая мъката. Е, като пиеш толкова много, успяваш ли да я удавиш? А, успявам. То колко повече пия, тя толкова по-добре плува. Обаче Гунчо е сериозен. Не се предавам лесно. Вчера ходих до кръчмата да пи на нещо. Обаче нещо кръчмара направо му обиди. Честно, направо му обиди. Дали ми една ракия, гола вода. И ти какво? Преглътнах обидата. Какво да правя? Само пиеш, Гунчо. Амче, ако чурбаджията плаща по-добре, аз щях и да мезя. Ами, спри да пиеш и ще имаш пари. Ех, ако спра да пия, ще имам толкова пари. Ама толкова пари, че ще мога да си пия когато си искам и както си поискам. Да, 150, да. Да. 150. Иди, пап. Да, да. Да, да, 150, втори път. Да. Той 53 път. А! Мадам, къде ще сложим талията? Ама ти си майстора. Твой проблем. А, майсторе, иска ми роклята да бъде в цвят мляко с кафе. С захар или без?
Добър ден. Дошъл съм със сакото ми. Готово ли? Готово, господине. Готово. Моля. Моля, пробайте тука. А! Абе, какво се направи, бе? Левия ми ръкав е до лакета. А, няма страшно! Няма страшно! Как няма страшно? Сега ще го оправя. Сега ще го оправя. Малко наляво. Малко наляво. А така, а така. Малко ръката на лудо, тук ще изгъним лекичко с лаката. Ляво! Да, ма десния ми ръкав е с 20 сънта по-долъг. Сега! Наклонете се малко напред. Изпънете дясната ръка напред, така малко по-зажатварка. Лявата ръка назад. Изпънете, задръж! Готово! Леле, видя ли го тоя? Сигурно е нещо болен. Но видя ли колко добре ме ушито се кото?
тая зара моя дядка намерил чудом са чудим какойто и нещо. Какойто бре? Не знам. Не знам аз. Да ходим да питаме попо. Попо и уменчиляк. Него отгоре му иди. Да, хайде при попа. Попе! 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 Ко сте се разикали? Ей, посъбалям. Ти баща ти майка, кажи стойто и нещо цяла дарам, чудом са чудим. Ох. Речи би попе, речи. Как да ти река, като не знам. Аз не знам какво е, но ще питаме светият наш синот и каже. Ако бързате много, идете при кмето, он е учил много, трябва да знае. Арно, Арно, хайде ма, тичай, тичай да вървим, да видим. Да вървим, какво става? Кмете, кмете! Що сте се разврекали, брежени? Стойто и чудо, бе, кмете, кажи, я учен човек си. И кажи. Амче, какво ще дето и нещо? Те такова нещо до сега не съм виждал. И ни те. Ам, ще взема да питам в общината и ще ме известя. А, не. Нямаме никакво време. Не може чакаме ние. Не може чакаме. Амче, по-бърже да стане, питайте Фьодор Стражарчето. Он трябва да знае. Ай! Здраве! Ей, тъй, тебе! Що искате, бере, бабки? Кажи сега, щойто и нещо, бре! И това е лесна работа. Той нещо, е той нещо, е расът за правило пъти. Верно, бе! Я да видим сега, кой тук е чурбаджията? Ти. А така, да е ясно, тук командвам аз. Аз командвам тук. Да видим сега. Кога спора се ражда истина? Ами то спора, когато такова истината... Истината... Струва ми се, че някой от вас е глупач. А, чорбаджи. Чорбаджия с такъв ум като твоя. Ха, едва ли ще наеме глупак? Така... Да повторим. Кога спора се ражда истината? Ами, когато се намесиш ти, чорбаджи. Точно така, Арно. Я да видим сега, какво правите в неделя? Нищо. Почуваме. Точно така, ама днес не е неделя. Айде на работа всички. Наемам ви на по 50 гроша. По-нататъка ще видим, може и да ги увеличим. Аз ще дойда по-нататък. Остани се сон. И аз, чорбаджи. По-нататък.
Дай си точилката, ма. Добре, едно, две, три. Да. То прави днеска, Стояно? Ти си Стояна, ма. Аз ли, ма? Аха, аха, разбрахте идеята. Разбрахте идеята. Идеята е готина. Качеството е различно. Качеството е различно. Качеството е различно. Качеството е различно. Много лошо забравих репликата. Точно така, да. Последно. Вкарай си само ръката, за да те направим. Сега! Поза нинджа. Еди малко не, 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 малко ход искам. А, той е там. Вратата ли да гледам? Гледайте към него. Колата чули са? Чули са колата? Точно на репликите. Каква ми е репликата? Да рекат не зная. А ти ти репликата? Как да река чада мое? Стоп сега, дай не я. Как мислите? Кой? А, чорбаджи. Шандохерици, ама...